Здравейте, уважаеми зрители! Нека и в днешната ни първа за месец март телевизионна среща се отдадем на музиката. Нека доброволно да се посветим на изкуството на музите и да приемем посланието от чутото и видяното. Това издание на Песни за душата ще посветим изцяло на националният празник на България – 3 март. За първи път 3 март се чества през 1880 година, 2 години след освобождението. През 1990 с решение на парламента датата бе обявена за национален празник на страната. Днес предстои да чуем цяла поредица от песни, посветени на милото ни отечество и неговите герои. Тук бих искала да ви честитя този свят за всички българи празник и да пожелая да пребъдем като род. Да пребъде България! Оставям ви сега да чуете обещаните песни. Силно ще прегърна,
се върна в родната страна. Силно ще прегърна моята майка. Е, България, красива, обичана, и си не родила, за да се умра. Е, България, красива, Oh,
час, приказен за нас, идва там при нея млад юнак. Ой, Мария, ой, Мария, ой, Мария, ой,
От 11 до 21 май 2017 година Велико Търново ще бъде домакин на 8-я национален шампионат по фолклор Еврофолк. Победителят в шампионата и носител на гран-при Златен Орфей ще получи титлата Абсолютен национален шампион по фолклор за 2017 и премия от 1000 лева. Българският национален шампионат по фолклор ще се проведе едновременно с 21-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и втората световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Шестото издание на шампионата ще се проведе от 8 до 12 юни 2017 година в град Хисаря, България. Според нивото на представеното, участниците ще получат златни, сребърни, бронзови медали, както и оценки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Големият победител и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2017 година ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Thank you.
отбелязахме 3 март, националният празник на България. Точно в стила на песни за душата с много песни. Надявам се, че те са докоснали душите ви и са превърнали този мартенски ден от обикновен празничен. До нова среща следващата седмица, приятели. Празнувайте! Baby, песен за душа.